Е бившият външен министър Надежда Ненски от правителството на Иван Костов 1997 до 2001 година. Добър вечер. Българите в Съединените щати не можем да гласуваме за Европейски парламент. Това между другото изглежда, че е най-рестриктивната държава от към правото на вод за Европейски парламент. Дори гърците, наши приятели гърци в Съединените щати гласуват за Европейски парламент. Но ми се струва, че тук в България, или поне това, което видяхме там, аз съм последните 2 седмици тук в България, не видях като че някакъв дебат за големите европейски въпроси. Всичко седеше на местна почва, Пеевски, Борисов, Възраждане, Русия, участваше в този диалог, но отсъства този разговор за големите европейски проблеми и въпроси, които седят пред всички нас като общност европейска. За съжаление така. Може би това е част от дълбоко вкоренената ни, бих казала, липса на самочувствие, че и от нас зависи нещо в Европа. И ще кажа, че за мен е изключителна изненада, неприятна изненада, за това, че примерно ние като българи никога не сме, или айде да не кажа никога, но рядко кандидатстваме за международни позиции. Ние попълваме квоти, там където има, било за евродепутати, било за еврокомисари или други неща, които ни се полагат по силата на ротация, примерно, или по друг принцип, но не правим заявки за големи международни постове, както примерно ако вземете румънците, които имат кандидат за шеф, за генерален секретар на НАТО. Знаете, че имат и европейски прокурор. Това показва, бих казала, една дистанцираност или по-скоро едно усещане, че от България не зависи международната политика, което изобщо не е така. Защото международната политика отдавна вече не е само външна политика. Европейските въпроси са и български въпроси. И ако искаме гласа ни да се чува повече в Европа, трябва да проявяваме много по-голяма активност и много по-голямо внимание към това, кого изпращаме в Европейския парламент. Говоря и като компетентност, говоря и като активност, говоря и като хора с авторитет сред европейските си колеги. Въпрос само на липса на самочувствие ли или евроскептицизъм като цяло в нашата нация? Руското влияние тук става много силно. И то работи точно в тази посока за внушаване на евроскептицизъм у нас. По принцип евроскептицизъм, за съжаление, се наблюдава в момента в цяла Европа. Може би причините са многобройни. Сред тях, разбира се, и това, че част от европейските политики не могат да бъдат достатъчно добре артикулирани на езика на хората, така че те да ги приемат като нещо, в което от една страна те могат да участват, но и от друга страна засягат пряко живота им. И в този смисъл те се дистанцират от това, което се случва в Европа. И другото е обичайната практика на политиците, не само у нас, но и в Европа, да обясняват свои неуспехи или проблеми политически с това, че Брюксел им налага определен дневен ред. По този начин Брюксел се превръща в страшилището или в онова, което постоянно иска от нас. И в този смисъл евроскептицизма се увеличава, но това на фона на войната, която е в Европа, на фона на доста несигурния свят, в който живеем. Вие споменахте и влиянието на Русия, което все още е много силно в България. Това е едно много опасно поведение, което, за съжаление, дава своите плодове. Войната като че ли остана на заден фон и в дебата за българските избори. Разбира се, виждахме и чувахме послания от Възраждане. Тяхната позиция е ясна, но като че ли и от резултатите изглежда, че има консенсус за българската подкрепа за Украйна в тази война. Да, на този фон това, което виждаме, поне от първоначалните резултати, е, че партии, които подкрепят това да бъде изпращана помощ за Украйна, военна помощ за Украйна, изобщо позицията на България по Украйна, печелят убедително мнозинство, независимо от противоречията помежду си, независимо от вътрешния дебат. Сред партиите, които са в първите позиции, са политически сили, които подкрепят Украйна във войната и срещу Русия и възстановяването на нейната територия. Така че тук, разбира се, слагам и Възраждане, което е, може би, на трето място, не се знае още каква позиция, но в първата четворка, да го наречем, вече как ще се наредат резултатите. С много малки разлики между С много малки разлики. Не бива да забравяме, че и БСП е политическа сила, която
категорично се противопоставя на това България да подкрепи Украйна. Виждаме, че има и една партия, мисля, че Величие, която се появи, която е изненадата на тези избори и която е с доста съмнителна, доста неясно кой стои за тази партия и буди редица притеснения, защото... Но на ръба за влизане в парламента 3,6% според последните данни на Alpha Research. Точно така. Тоест, в момента виждаме една доста пъстра картина и на този фон отговорността на евроатлантическите партии към това, което ще се случи в България от тук нататък, ще бъде изключително голямо. Каква е вашата прогноза? Ще успее ли този парламент, който не е кой знае колко по-различен от предишния, да произведе стабилно коалиционно управление, или отново ще ги водим тези разговори след няколко месеца през есента? Много е трудно да направя подобна прогноза, още повече, че заявките на политическите партии са доста категорични, че те няма да търсят нови коалиции. В този смисъл остава неясно как точно ще се развие политическата ситуация. Тук отговорността на първия е много голяма, защото в България категорично се нуждае от реформи и ще се види дали евроатлантическото мнозинство може да бъде реформаторско мнозинство. Защото, за съжаление, евроатлантизма се превърна в клише. И може би това е част от наказателния вод, който упражняват част от партиите извън връзката им с Русия. Има и определено наказателен вод, така че този евроатлантизъм трябва да се изпълни с реформаторско съдържание и ще видим тепърва какво ще предложи първия. Благодаря много. Бившият външен министър Надежда Ненски, наживо в ефира на BG Voice. Знам, че бързате с друго участие. Все пак благодаря ви за отделеното време.